Вие сте с Малки истории, предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Как изглежда обществото в криза през погледа на един учен? Кои са хората, които могат да ни преведат през нея? И как науката може да допринесе за това? Нека се запознаем с още един от социално силните ни герои днес – доцент Иван Бъчваров. Това тук са подземията или мазетата на физически факултет, които ще се преобразуват така, че ще станат едни световни лаборатории в областта на фотониката. По този начин се създават условия за известни учени в целия свят, които имат принос към различни области, да могат да се интегрират и да направят свои групи в България. Фотониката като интердисциплинарен платформа, тя позволява да реши въпроси, където до този момент не са решени в тези области. Често човечеството е изправено пред предизвикателствата на кризи от различен характер. Ето, ние в момента се намираме в глобална планетна криза. Какво трябва да направим в този случай? Струва ли се да се занимаваме с наука или трябва да търсим методи за оцеляване? Това е живот в агония. Да живееш в агония не е да решиш проблеми. Затова в условия на криза е важен активният човек. Не случайно ни има една важна истина, че знаещия човек е повече от безгрешния. А кога човек може да бъде активен? Методоводителският триъгълник – наука, образование и индустрия. И в този аспект науката е не само потребна, тя е и средство да решим проблемите. На нея може да се облегнем, защото знаещите хора, те бързо създават и технологии, откриват причините и не да ходим на стените на плача, а всъщност да запретнем ръкави и, както е казано в Светото Писание, иди и работи. Защото работата е средство в случая, в общия духовния смисъл на думата, за развитие на човека. Развиващия се човек не може да прегъне крак пред проблемите, които му се струпват, колкото и тежки да са. Ако ние погледнем на бедите като предизвикателство, като нещо, което трябва да възмогнем, нещата вече имат други измерения. В момента на криза се показва не, че липсва знание, а че липсва добра организация на обществото. Когато едно общество паразитира, паразитизма всъщност се показва на преден план. Едно болно общество, което паразитира в своето развитие, то няма как да съществува в ситуация на криза. Единственото, което може да стане, е да се промени. Иначе всичко, което не се промени, то неизбежно ще загине. Някой ще чуе ли образования човек? Никой няма да го чуе, ако няма криза. В отчаянието си хората често търсят оправдание в това колко лоши хора има, колко лоши сили има, колко вреди има. Всъщност проблема не е в какви лоши хора има, проблема е какви са добрите, които имат енергията и желанието да трансформират това, което се нарича лошо, в добро. Ами, България няма друго място, където може да намеря това, което ми трябва, само при тебе. Нормално е всеки да си зададе въпроса кой съм аз и какво зависи от мене. Най-лесното оправдание от мен нищо не зависи. Или пък лошите сили са толкова големи, че аз не мога да ги променя. Грешната философия, която може да ни помогне, особено в кризи. Идеята, че човека вече, след като си зададе такъв екзистенциален въпрос, той се хване и направи крачка напред в своето лично битие, в социалното си обкръжение, той вече е оформил месиянство в своя път. Той е направил крачка напред. И това е тезата, която се гради във всички области. Не само в изследователската област. Тя важи за цялото общество.
ето затова вътрешното просветление или озарение, вътрешната светлина в човека е много важна. Тя всъщност е идеята и за пробъдената съвест. Според доцент Бъчваров се намираме в глобална планетна криза. За съжаление, не само според него, за съжаление има множество кризи от всякакво социално и екологично естество и съм абсолютно съгласен с този дух, че само науката може да спомогне за решаването на тия проблеми. За съжаление, нямаме достатъчно дори доверие в науката като общество. Но може би не е просто науката, защото науката може да се злоупотребява с нея. Чрез науката може да се направи ядрено оръжие. Заради това са много важни ценностите, които вие споделяте, защото показват, че науката може да се канализира и в една друга полза. Не просто да подчиняваме другите, не просто да извличаме печалба, нещо, което да се постави в услуга на човечеството и на бъдещето на човечеството за разрешаване на тия кризи, които са пред нас. И това, според мен, тия ценности са не по-малко важни, които ни разказвате от физиците и формулите, които обяснявате на вашите ученици. В самото начало на предаването казахме 1% от хората движат човечеството напред. Това беше преди 30 години. Сега колко е? Значи, тогава този американският професор-педагог каза, че да намерят уния 2%, които реално движат храна на света. Вече не е така. Колко сме сега като процент? Вече са много по-малко, 2 промила, може би ще стана скоро 2 на 100 хиляди. Много по-малко. Хората, които реално ще вършат работа. Милиарди излишни хора се явяват следствие първо на технологичния прогрес, свети Никола Тесла, свети Джордж Уестингхаус, светилото и свети Дизел, така, свети Хенри Форд, освобождават хората от тежкия физически труд. Нали, мечтата на Форд е била, всеки работник може да си купи автомобил и всеки седен да си купи трактор. В момента има 1000 пъти по-малко коне, отколкото имало през 19 век. Но и толкова пъти по-малко хора са необходими на физическия труд. Всичко се механизира, автоматизира. Безлюдни технологии. Безлюдни технологии. Сега дойде епоха на изкуствения интелект, когато и много хора на интелектуалния труд, които правят някаква рутинна дейност, която се повтаря по един и същи начин. И това ще бъде автоматизирано. Значи ще работят не просто можещи, а тия, които могат нещо, което в Google го няма, изкуствен интелект не може да го направи. Това ще бъдат незаменимите хора. И те са много по-малко от 1% или 2%. Колко са българите от тях? Колко българи има в този по-малко от 1%? В това отношение, значи тук, за голяма радост на всички нас и на зрителите, които ще видят това нещо, за голяма радост, значи светът е 8 милиарда. 1 промил от 8 милиарда са 8 милиона. Така, България няма 8 милиона. Но най-голямо състезание по физика в света, това е една международна олимпиада, която вече е на повече от 50 години. България има сумарно за цялата история на олимпиадата медали, включително златни, приблизително колкото Франция и Великобритания взете заедно. А това са имперски държави, които са събрали интелигенцията на империите, които са владеели и продължават да ги събират. Има един клуб на суперелита, защото на международна олимпиада, най-големите състезания, има някой, който е абсолютен първи и които набират около 90 на 100 точки на първи, също получават златни медали. Има 16 държави в света, които са били абсолютно първи. Са имали абсолютен първи. Ние сме едно от тях. Значи, малка България е една от тия 16 държави, при условие, че нямаме милиардно население, нали? Нямаме стотици милиони. При наличната, при цялата ни мизерия, нали? При цялото ни там ниско жизнено равнище, значи, българската майка ражда изумителни деца. И нашата най-върховна и мечта на цел е да не допуснем талантът на тези деца да се умножи по 0 или по -1. Да се реализира талантът на възможност на тези деца. Нека сега да ви запознаем с Теньо, чието ум също е събуден най-вече от учителя Тео, а последвалият научен принос му носи номинация за младежката Нобелова награда. Днес той работи в Сан-Диего, в САЩ, а през 2016 година е избран сред 10 най-обещаващи учени, които са способни да променят света. 5-6 години след прехода от комунизъм към демократично общество в България, бях представен пред един преломен момент в пътя ми и в кариерата ми.
на една национална олимпиада по физика. Една от експерименталните ми задачи не беше оценена с пълен брой точки, въпреки че беше вярна. В тази ситуация от първо място аз бях класиран на 10-то място и това ме поставяше на практика извън националния отбор по физика. В този момент се поставих сам пред избора си, искам ли да продължавам да се занимавам с физика или да стана адвокат или доктор. След недълго мислене реших, че не може едно събитие, не може остатъци от един режим и мислене да диктуват направлението в живота ми. Но най-интересното е, че те помещения са направени да направят физически факултет. Винаги процент или по-малко от процент от хората се занимават с наука. Винаги изглежда, че нищо ново не може да се направи, да се измисли. Но в всяко едно десетилетие виждаме невероятни примери, че това не е така. И този малък процент от неслучайни случайности движи прогреса в материалния свят. 1 метър дебел бетон. 2008-2009 година открих нов режим за генерация на лазерно лъчение в екстремалния ултравиолет. Те, ако искаме да замразим един електрон и да направим филм как се движи електрона във времето и пространството. Това, което е уникално за този лазер е, че тези къси дължини на вълните ни позволяват да направим снимки с изключително висока разделителна способност. Едновременно имаме изключително бърза светкавица във времето. Нашия рекорд приближава 1 милиардна от милиардната от секундата. Това едновременно съчетаване на висока разделителна способност в пространството и във времето ни позволява да имаме един уникален светлинен инструмент, без прецедент, който ще бъде в основата на изграждането на миниатюрни устройства, наноустройства в 21 век. Възможността да виждаме във времето и пространството на атомно и молекулно ниво ни отваря неограничени възможности в медицината на ниво ранна диагностика. С този рентгенов лазер ние превръщаме светлината в инструмент, с който може да лекуваме и да творим. В момента живеем в криза, икономическа и може би психологическа. Тази цикличност в кризи всъщност е винаги била тласък в мислене на човечеството. Много хора виждат кризите като непреодолима китайска стена, но това по-скоро са предизвикателствата, които са нужни на човечеството, за да наскача себе си. В един глобален свят България може да има едно силно ново начало и в нашата област. Едно ново начало на науката в България би изисквало много електрони, които излизат извън България, които ускоряват развитието си в определена посока и се връщат. Когато излизат в чужбина тези електрони, не означава, че не са взаимосвързани с България. Едно ново начало на науката в България би означавало обновяване на мисленето и на подхода. И това е един ускорен подход, чрез излизане и поддържане на свързаност с България. Който е подготвил над 100 медалиста по силов интелект. Първата му спирка в САЩ след 20 години прекъсване